Македонският премиер Зоран Заев заяви, че правителството на страната има готовност да приеме името Република Илинденска Македония. Заев подчерта, че това име ще бъде използвано за обща употреба. Според премиера, Гърция също била съгласна с това предложение за бъдещо име. Република Илинденска Македония е името, за кое е можен компромис со Гърция. На английски Republic of Илинден Macedonia. На албански Република Илиндитасе е Македонис. Република Илинденска Македония е име со кое го заекнуваме темелот на нашата република. А Илинден значи историски континуитет на нашите стремежи, нашата државност и нашата гордост. Илинден е нашето славно минато, Илинден е нашата светла иднина. Со ова можно решение го чуваме достоинството, го потврдуваме и го заекнуваме нашиот идентитет македонски. Илинден е гаранција и за мултиетничка Македонија. Ако се постигне политически консенсус за името Република Илинденска Македонија, ще бъде свикан референдум за предложението, поясни македонския премиер след лидерската среща в Охрид с участието на президента Георгия Иванов, председателя на парламента Талат Джафери и лидери на политически сили. Държавният глава Иванов изисква да получи в писмен вид това, което досега е било обсъдено на преговорите с Гърция. Едва след това той ще каже мнението си за предложението за бъдещото име. Бевме пръв път информирани за некои работи, кои сега прв пат ги слушнавме, тие се устно пренесени, така што очекуваме за сите овие предлози и идеи да добиваме и писмен документ, за да може да се гради став. До сега на овој состанок не изградивме став, туку само ги добивме информациите. По време на разговорите, Заев е информирал за хода на преговорите и за постигнатото от него по време на срещата с гръцкия премиер Алексис Ципрас в София по отношение на спора за името. След лидерската среща, премиерът каза още, че през юли Македония ще получи покана за присъединяване към НАТО. Гърция отхвърли името Република Илинденска Македония. Страната иска име, съдържащо географско определение, се казва в изявление на канцеларията на гръцкия премиер Алексис Ципрас. Решение за името не може да има без приемането на име за цялостна употреба – Ерга Омнес. Насърчаваме нашите съседи да продължим заедно работата за намиране на взаимно приемливо решение с географско или времево определение, точно както предвижда пакетът от предложения на посредника Матю Нимиц, се посочва още в изявлението. В него е повторена гръцката позиция, че решението и всичко свързано с премахването на иридентизма трябва да бъде гарантирано чрез конституционна промяна.